След като разбрахме как да структурираме послание и как да заснемем своя видеоклип в видеоурок номер 1 и номер 2, неусетно стигнахме до видеоурок номер 3. И аз като една последователна и амбициозна учителка ще затвърда знанията ви с няколко конкретни технически съвета, които да ви помогнат да създадете по-качествено своя видеоклип. Ако решите, може да снимате и с телефон. Важно е да снимате с техника, която няма да ви пречи и да се чудите какво е бленда или компендиум. С каквото и да снимате, е добре да се съобразявате, че когато е за Instagram, камерата трябва да е обърната вертикално, когато е за друга медия, тя трябва да е в хоризонтално положение. Подберете светло място за снимки. Не позиционирайте човека, когато снимате с гръб към прозореца. Нека светлината идва срещу него или странично към него. Ако светлината е зад него, образът му много ще заприлича на този на Дарт Вейдър, т.е. никой няма да го разпознае. Помолете участниците във видеото да облекат подходящи за снимки дрехи. Нека не са в черно, бяло, рае, пепит или лъскави материи. Моята риза е много добър пример. Ако ползвате брошка, която я закачате, внимавайте да не се търка в дрехите или косите. Ето какво се чува след това. Използвайте статив за камерата. Няма нужда зрителите да получават морска болест. Когато вие сте в кадър и говорите, не бройте на ум лапсусите или запълванията, които сте направили. Бъдете себе си и продължавайте смело напред. Хората не ви виждат по начина, по който вие си представяте, че сте пред екрана. Те ще разберат, че сте интелигентни и грамотни и без да сте супер прецизни. Когато спрете камерата, винаги смените крупността в следващия кадър. Крупността е големината и частта от тялото на снимания субект. Например, ако взимате интервю от някого, в първия кадър човекът може да се вижда до кръста, а във втория – до раменете. Редувайте тези планове. Мислете креативно, докато снимате видеото си. Снимате една и съща сцена от различни ъгли. Експериментирайте, бъдете смели. Снимете надалеч, за да добавите чувство за мащаб и простор във видеоклипа си. Придържайте се към интересни теми, за да изградите атмосфера. Относно монтажа, в наши дни можем да го правим дори в телефона си. Препоръчвам обаче да го направите на компютър, за да видите картината на по-голям екран. И последният ни, но много важен съвет е: пробвайте, питайте и експериментирайте, за да намерите това, което е най-удобно за вас и нуждите ви. И не забравяйте, че техниката е инструментът, с който да разкажете историята си. Не е нужно да я робувате, затова просто снимайте и разказвайте добри истории. И накрая, отново да напомня, че тук долу, в описанието под това видео в YouTube канала на 42 Тренинг, може да прегледате специално създадени от нас за вас чеклист, в който да правите справка дали следвате правилно стъпките от видеоурок номер 3. Надявам се, че сме ви били полезни. Не се плашете, хората имат нужда да ви чуят и видят. Подкрепата след това може да е на една крачка разстояние. Успех!